накарало днеска да идва да бъде кръстена? Аз повярвах на нашия жив Бог тук в Франция. Защото аз кога бях ергенка го познавах, но с думи, че имахме църква, изобщо не отидох да гледам какво е каки. Но обаче кога дойдох в Франция, просто Господ ни докосна да отиваме. Преди да нямахме църква, отидохме у брат Рашко, молихме се на домашната група и така стана, обаче не бях много докосната. Обаче той дигна, каза, кой ще минава водно кръщение, нека да се дига. Обаче аз станах, обаче казах, няма да минавам. Обаче лягам. И идва ми един човек и вика, ще минаваш водно кръщение. Амин. И викам, Господи, ще минавам, защото аз кога съм тъжна, винаги ти ме слушаш. И винаги ти ми помагаш в живота. Въпреки, че имам майка, баща, ама аз там не отивам. Ти ме разбираш какво ми е, ти ми даваш успокоятелно в душата ми. И викам, ще минавам да бъде твоята воля. Обаче така стана, разболях се. И много болки имах, не могах да дишам, само с молитва. Близо така един месец ме болиш, обаче не се разбирах, че ме боли. Само пред нощта ме фащаше, така не могах да дишам. И майка ми вика, що не отиваш, ти си болна, да ти правим снимка. И викам, няма ми нищо, ти ще чакаш ли? И аз се съмних и отидох на лекар. Обаче бях много спешно, дигнах температура. И човека веднага ми даде снимка и вика, ти веднага ще си правиш снимка, да ти гледаш. Обаче аз как слегнах вътре, само се молих. Там, Господи, помогни ми, нека снимката да е чиста, да няма нищо. И аз благодаря на Господ, че Той много ме разбира и много ми помага. И в снимката нищо нямаше. Обаче кога се прибрах, трябваше да пия едно лекарство на 2. Аз го пих 5 часа беше. И после пих 10 часа. И отрових се. Цяла нощ не можах да лягам. С болки, такъви болки, сърцето ми не може да спира. Искам да ставам. Викам, ще ставам да си мия лицето, да гледам какво става. Не могам да ставам. Цялата замръзнях. И само молитва, дори в сън, в ума ми стана само да се моля. И когато станах сутринта, даже имах сили да става моя мъж да отива на работа. И кога легнах, не могам да ставам. И колко може се молих, и Господ чу моята молитва и каза, Господи, нека ти да ми помогнеш, аз да минавам водно кръщение, защото с цялата си душа искам, ако съм здрава и ако минавам, обещавам пред Тебе, че никога няма да се греша. Винаги ще съм Ти верна. Нека Бог да те благослови. Вярваш ли, че Исус Христос е Божий син? Вярвам, да. Вярваш ли, че Той умря на кръста заради тебе? Да, вярвам. Вярваш ли, че Бог го е възкресил от мъртвите? Да, вярвам. Въз основа на твоето свидетелство, Да. и въз основа на твоята изповед, и пред цялата църква, ние те кръщаваме в името на Отца, Сина и Святия Дух. Муктут ме вазда. Муктут. Благодаря.